Значи го по лице, Росен Начев, да. За какво си изразява това, което вие обвинявате колегата в случая? Еми, държа се арогантно, обиди ме. Да, може ли вече да не ме снимате? Приключите с нехте, не мога, защото трябва да ви снимам, не мога да... Всичко трябва да се снима. Държи се арогантно, този... Ами, има, разбира се, аз съм не си... Даже не излизам. Да. А само може да излизам. Той е свидетел е самия Димитър Петков, ако така се казва, или не ме е излагал, защото очевидно ме е излагал. Държа се арогантно, обиден е. Каза ми обидни думи. Е, с какво? На... Това изповед ли е или е... Не, да ми казвате, че ви обиди, аз искам да знам с какво. Ами обиден е, да, това ме обиди. Наругаме няколко пъти, заплашаме, ако те срещна насаме, ще виж какво ще се случи, това ми каза. И аз сега не знам, ако срещна насаме... Не знам, аз не мога да си представя, че според вас го е казал. Това нормално ли е? Аз не съм сигурен, че го е казал, за да твърда нормално или не е нормално. Е, как да сте сигурни, аз ви го казвам. Ви е какво? Да, да, има в случая, вие го казвате. Еми, ето за това... Има ли някой, който да го потвърди? Сега, за това сега записвам. Да, ама има ли някой, който да го потвърди това, защото това е... Кой да го потвърди? Тук тези... Това е... Вие сте председател на какво? Шеф на... Директор на дирекция сигурност. Шеф на дирекция сигурност. А мен не може да вие сте? Не искам да бъде сниман, казах. Така. Не, не може, трябва да я снимаме. Как? Ма не може ме? Не желаете да бъде снимана, има си права. Тя ми нападна, тя ме нападна. Вие ме нападате и престанете. Тя ме нападна, виж. Добре. Добре, какво не разбрахте, че тя не иска да я снимате? Снимайте ни нас, ние сме си... Тук виждате ли, че напада... Не напада, иска да не я снимате просто. Не ви напада. Вярно, сериозно. Да. Не иска да я снимат. Е, как ще я снимам? Добре, господин Сидоров. Ще ви снимам всички, да. Да, снимайте ни нас и всички ще ви снимам. Ще ви снимам всички. Така. Ма ще ви снимам, няма да чакам да ви снимам. Що се тука? Това е обществено място. Да, ще ви снимам. Добре, всеки има право да не бъде. Ще ви снимам? Добре. Ще ви снимам, да. Може... Вече я снимах, вече я снимам. Окей, хубаво. Спете тогава. Вашето любима я снимах вече. Нека да... Добре, на гей парада ще се видите пак. Да, всички ще се видим заедно. Да, там като цяло. Може да направя вече тия циркове? Не, това не са циркове. Аз искам да снимам защо ме спирате тука. Защо искате? Защо? Е, добре, защо? Защо не се, защо не се намесвате? Ето аз... Скво? Ние видяхте. Тя ми удря телефона. Не иска да снимате. Как да ми удря телефона? Добре. Може ли аз да ви ударя полицията и да кажа... Не е желателно. Да не е желателно. Добре, значи тя ме удря... Така, не дейте да снимате. Вижте, вижте какво прави. Вижте какво прави. Така. Това какво? Това какво? Тя категорично заяви, че не иска да бъде снимана. Ама защо ми дърпа телефона? Няма право. Това е чужда собственост. Така ли? Може ли сега... Чужда собственост. Чужда собственост. Може ли да не ми пипа телефона? Може ли да не ми пипа телефона? Няма да ви пипа. И тогава, що не се намесихте? А вие що не се намесихте? Защо не се намесихте да я спрете тази? Коя е тази граждан? Как се казва тя? Как се казва тази граждан? Как се казва тази граждан? Как се казва тази граждан? Не, я знам, не я познавам. Ами искам, еми тя, с какво право ми пипа телефона? Значи тя не иска да бъде снимана. Защо тази гражданка ми пипа телефона? Как не я знаете, не я познавате? Как се казва? Не ме бъде. Извинявайте. Как се казва гражданката, която ми блъска телефона? Как се казва гражданката? Кажете, кажете вие като отговорник. Тя е с вас. Тя е с вас. Не ме пипайте вие. Вие не ме пипайте. Не ме пипаме. Помолих да ми е а ако обичате, не се правете на... Как се казва гражданката, която ми блъска телефона? Не знае как се казвам. Добре, питайте. Вие имате право да я питате, не? Нали имате право? Ало, този дет се правеше на мъж. Що не питаш тази? Как се казва гражданката? Да питам на какво основание? На основание, че ми блъска телефона. Не ви блъска телефона, вие и нарушавате конституционните права и документирате. Вярно, ма, вие лъжите. Тя отказва да бъде заснета, а вие лъжите, а вие я снимате. С униформа я снимате и лъжите. Вие сте с униформа и лъжите. Нямате право да снимате някой без разрешение. С униформа и лъжите. Документирате, че нарушавате конституцията. Как може такова нещо? Кое лъжа? Тя ми блъскаше телефона, вие го видяхте. Що ме в ръката ви, как ми го е блъскала? Не блъскаше, искаше да му го вземе. А,
Не съм видял такова нещо. Вие забирате. Защо не проверите как се казва тази граждан? За Discovery ли снимате? За кое снимате? Не мога да разбера. Няма значение за кого снимам. Защо не питате тази гражданка как се дали е полицай или е някакъв минувач. Нищо не съм видял. Боска се е няколко пъти. Казахте някакво име, но аз не съм сигурен, че ви искам. А къде отиде? Къде отиде? Показах си картата. Къде отиде това същество, което ми блъскаше телефона? Къде е изчезна? Без да снимате карта. Защо е изчезна? Жената, столичната. Да, без да снимате служебната карта, без да снимате. Защо? Чакайте, нищо не мога да видя. Ето това може да ми ти частка, примерно. Не знам, че... Това държава живее, бе. Това държава сега. Вие макайте държавата да бъдете. Да, ако обичате, не ми се вирайте тоя микрофон в лице. Разбирате. Не пускайте. Не ви блъскам. Вие ставам на врата чрез всякакво помещение. Няма служебно помещение. Това е община. Тук е община, всичко трябва да... Да, но е тази част е свободна. Тук е служебно помещение за извършващия пропускателен режим. Защо затворихте тук? Така че... Този човек, който обижда, защо го затворихте тук? Вие ще се прави картата, кажете. А това е, началника на охраната, ето заснемете. Вие ли сте началника на охраната? Това е... Защо държат вашите служители така по този начин? Арогантен, грубо. Не се държат арогантно. Как да не се той ми викаш, айде, така. Коя беше тази персона, която ми блъсна телефона и защо избяга? Аз се имам заснета. Тя му се представи три пъти. Не, не се представи, нямаше документ. Защо ми блъскаше телефона? Тя му се представи. Тя защо се скри? Къде? Защо избяга? Добре, това значи ли, че има право да ми блъска телефона? Има ли право да блъска? Да ми хванеш телефона? Всичко това е заснето. Имаме го на кадър. Това ще го пуснем. Ама да, имаме го, да. И добре, има ли право да ми блъска телефона и да ме бута и да ме блъска? Вие какво си въобразявате, че тук сте в общината, няма на вас над вас, така ли? Така ли си въобразявате, наистина? Каква беше тази, какво беше това същество? Защото не мога да определя. Не, моля ви, не пипайте моите колежки. Това е сексуален тормоз, не да се добре, да доста да може да спокойно. Молбата ми е, ако може да не лъжете и да кажете защо. Защо вашата служителка е приятелка, не знам каква е. Ме блъскаше телефона, как се казва тя и каква е тя. Тя не е служител в общината, а е тук по какви... Къде отидеш? Къде се скри? Къде изчезна? Каква е тя? Кажете. Къде изчезна? Бре, що се скри? Що избяга? Извикайте да дойде тук да обясни пред камерата каква е, що е. Това, което искате, нещо друго... Искате ли или не? Ако сме приключили... Отговорете на въпросите. Вие не го играете... Къде отиде? Къде отидете? Къде отидеш? Що я скрихте? Аз не съм крил никога. Как да не я скрихте? Вие скрихте. Вие казахте, че не ми е бутал телефон. Вие бяхте свидетел. Видяхте много добре как ми блъсна телефона. Това е заснето. Имаме го. Добре, може да Що отричате нещо? Не само го докосна. Тя го блъсна няколко пъти. Вие, security. Тук пише security. Security пише. Полиц. Да. Така. Вие видяхте как няколко пъти тя скочи и ми блъсна телефона и не направихте нищо. Защо, господин? Начев ли се казвате? Да, Начев се казвате. Защо не направихте нищо? Защо не реагирахте? Мисля, че нито ви е увредила имущество, нито... Как да не е увредила? Тя не го увредила, защото аз го хванах. Тя е можеше да го щупи. Господин Сидоров, имате запис. Вие стояхте и спокойно гледахте как тя скача и ми дърпа телефона. И естествено аз го запазих. И вие, кой искате да го щупи ли, така ли? Защо не се намесихте? А коя е тази личност? Не се намесихте. Коя е тази личност? Как се казва? Как се казва? Кажете името. Не знам къде отишла. Защо не проверихте?
Така, защо я проверите как се казва? Идете и си търсете правата по законния ред. Къде имате жена? Запис, представила се жената. Коя е тя? По кой закон е реда? Вие тук упражнявате произвол, блъскате ме, удрате ме и аз да си търся по съдебен ред. По кой съдебен ред да си търся? След като представителя на сигурността, на който му пише на ръка Security Police, не предприема никакви мерки, когато вижда, че някой ми блъска телефона. Аз къде си търся точно правата? А вие сте шеф на дирекция какво? Вие сте шеф на дирекция? Сигурност. Как се казвате? За четвърти път. Кристина Лазарова. Кристина Лазарова. Шеф на дирекция Сигурност. И вие стояхте спокойни, гледахте как тази... не знам, това същество... ме блъска и ми взима телефона. Искаше да ми го вземе. Блъскаше ме и ме удръше. И вие сте шеф на сигурността. Е, къде си търсим правата? Извинете, вие сте шеф на сигурността. Полиция, полицай сигурността. Още двама полицаи, още един вътре с униформа. Аз не знам дали сте полицаи или всъщност сте нарушители на сигурността. Вие сте по-скоро нарушители на сигурността, защото гледате спокойно как някой ме напада, блъскаме, удраме и ми иска да ме вземе телефон. И вие не правите нищо, Начев. А къде искате тази? Каква сигурност сте вие точно? Не мога да кажа къде отишват тази. А защо не задържахте? Защо не питахте как сега? Защо не искахте документите? Каква сигурност сте вие? Какъв полицай? Кажете, къде е тази ваша позната? Защо не задържахте? Защо не питахте как се казва? Господин Начев, вас ви питам, защо не питахте как се казва? Не ви повишавате. Питам ви, защо се правите на... Защо? Защо? Защо не си изпълнявате задълженията ви, питам? Защо не си изпълнявате задълженията? Защо не си изпълнявате задълженията? Изпълнява. Не ги изпълнява. Вие искахте жената, която е удрял господин Сидоров. Никой не го е удрял. Никой не го е удрял, има запис на телефона. Посегна да се предпази да не бъде снимана. Как така? Това са глупости, моля ви, посегна да се предпази. Какво прави жената? Какво прави жената, що ми искате? А вие какво правите? Ние сме медиа, нормално да сме тук. Ето сега не го е пуснахте. Отразяваме истината. Да, всеки един гражданин може да бъде тук. Ето тук в това това е на столичното голямо община, може да дойде всеки един град. Сега не ме питате това. Кажете къде е жената? Не мога да знам къде е отишла. Защо се скри жената? А защо я скрихте? Защо не я задържахте? Защо не питахте как се каже? Защо не искахте документите? Защо не искахте документите? Не ми се представила, тя ми каза някакво име, което може да е лъжовно. Защо не искахте документите? Искахте ли лична карта? Не. Не. Ами основанието е, че ме нападна. Кой не отговаря? Жената ли отговаря? Къде е тя? Основанието е, че ме нападна. Жената е нападна, господин Сидорова. Вие стоите тук без молва, така ли? Как за мен е нападна? Даже е скрихте, къде е? Никой никого не е нападал. Как толкова много свидетели има? Къде е? Да, толкова много свидетели. Къде е жената, кажете, която нападна господин Сидоров? Аре, отвори, бе. Къде е жената, която нападна господин Сидоров? Никой никой не е нападал господин Сидоров. Даже телефона му вижте тук как е замазано. Това са някакви ногти, които са виждате. Тя поне пет пъти се опита да го, да го вземе. Защо я скрите? Къде отиде? Къде отиде вашата приятелка, госпожа Лазарова? Къде се скрием? Добре, извикайте, вие познавате. Не, звънете, не се познавате с нея. И добре, какво прави тя тук на територията на общината? Какво правите и вие? Като каква е? Каквото и вие правите. Какво правите? Всеки свободен гражданин може да влезе на територията. А защо, защо се намесва тя? Защо ми е тук? Защо ме нападна? Защо ме защо ме нападна? Ама тя е ваш човек, тя беше вас с вас. Вие... Е, добре, извикайте и отговорете заедно. Извикайте да отговаря пред закона. Защо я скрихте? Защо скрихте един нарушител на закона, ви питам? Господин Начев, вас ви питам, понеже носите униформа. Не скрихте, скрихте нарушител на закона. Човек, който ме нападна, искаше да ми щупи телефона, скочи, вие го видяхте. Това го има записано, няма как да избягате от това. Съжалявам. Прегледайте си записите и ще се види дали... Ама ще ги прегледам, не само ще... Не само ще ги прегледам, ще ги покажем. Да, вие гледате, вие ги гледате по телевизията, ще ги видите и ще видите, че е имало посегателство. Тогава, какво ще кажете след това?
при това положение. Да казвам, който... Какво да говорим повече, разбрахме... Жената работи ли в общината? Къде работи тази жена? Каква е тази? Защо беше тук? Каква беше тя? Ради, кажи като работи. Като каква се явяваше тук да ме напада, да скача срещу мен? Направете така, за да не ще че се може да минава хората, все пак е обществено място. Не, свиквате, свиквате с това, ще бъде така всеки ден. Всеки ден ще бъде така. Всеки ден, вие сега да. Кажете, защо скрихте нарушител на закона? Защо, господин Начев, с униформа, скрихте нарушител на закона? Защо го направихте? Защо, госпожо Лазарова, която отговаряте за сигурността в общината, скрихте нарушител на закона? Това не е ваш... Вие не го решавате това. Не го решавате. Значи, вие скрихте човек, срещу който аз искам да се оплача, но не му знам имената. Имате ги на запис? Нямам ги. Нямам ги по документ. Вие знаете, че имена се установяват само по документ. Така ли е? Така ли е, госпожо Лазарова, след като отговаряте за сигурността? Аз не съм човека, затова помолих хората в униформа, но те отказаха да изпълнят. Те отказаха да изпълнят своите задължения. Брутално, арогантно, като един от тях ме обиждаше. Петков ли как се представи, който ме обиждаше през цялото време, отказа. И вие също отказахте, вие дойдохте и започнахте да ме блъскате мен и да отказвате да установите самоличността на това лице, което скочи да ми взима телефона. Защо го направите, господин Начев? Свързани ли сте? Не. Какво има? Имате някаква връзка ли? Тогава що го направих? Вие прикрихте нарушител на закона. Вие прикрихте човек, който аз искам да обвиня в нарушение на падение над мен. Що го прикрихте? Как да намеря? Не се представи. Не се представи. Дайте да лъжите. Значи, много е грозно човек в униформа да лъжи. Много е лошо да лъжи. Волен Сидоров е бил нападнат в Столична община. Той е тук при нас. Господин Сидоров, да обясните на зрителите, включваме се на живо. Значи, случва със следното нещо. Идвам тук и си тръгвам с среща с ръководството на общината. На изхода един охранител, който сега се скри. Къде се скри героя? Може ли да го извикате? Съвсем не. Може ли? Съвсем не. Защо? Не така. Защо така? Защото така ми харесва. Защо така? Вие не сте някакъв хулиган на улицата. Ами не съм и вие не сте, но се държите като такъв. Ама не, аз се държа като гражданин, като общински съветник. Леко! Що така, бе? Ало! Бей, поправи го! Чупиш камерата, каре! А? Как се казвате вие? В служебно помещение. Как се казвате вие? Вие влизате в служебно как се казвате? Георги Апостол. Дайте си името. Георги Апостол. Георги Апостол. Георги Апостол. Защо счупихте камерата на телевизията? Не съм я счупил. Счупихте я, блъснахте я, това беше за снег. Привижда ви се. Ама счупихте я, блъснахте я. Привижда ви се. Точно това направихте. Служебно помещение работа нямате. Лидера ви знае моето име. Не, не го знае. Ами като не го знае, значи не слуша. Как се казвате? Кажете малко място тук. Кажете как се казвате? Като говорите на вратата. Как да ми бълзвате? Ето, там може да се чуете с него. Ама, къде от там? Има отвор. Виждате ли? Това, което виждам, аз го виждате и вие. Заповядайте сега. Изявирате сега тази камера в лицето, ще му усетите с това. Ама, ще ме накарате. Не видяхте ли какво се случи? Да. И били ли сега да се случи?
вашето на нищо не прави. Чакайте, вижте как забирате микрофон и камерата в вратата. Не са вътре, камерата вратата ли интервюирате? Що за жена камерата не вътре? Конфликт? Ние ли вие? Освободете малко, ние си вършиме служебното задължение. Документирате камерата. Вие също трябва да не помагате ние да се вършим служебното. За кой да говорим, че тримата? За кой да говоря цяло, че тримата? За кой да говоря цяло, че тримата? Тълкувате дадени думи в български език, както на вас са ви угодни, и документирате измишлотини. Ето документирате измишлотини. Кой ви е казал, че върнете записа назад? Ако се намирате на село, се дръжте като селени. Но ние сме в града, ние сме в столицата. Не може да ни викате, ай! Оставно, ще е. И мерише на алкохол от господин Сидор. Имаме тази за спомен, да. Георгия Апостол, чакай да го снима за постар. Що е много фотогеничен. Ти си най-готеният тази, че снимаме. На кой се обади се? На кого се обади, кажи? На мен ми звънят. А? И ми говорете на вие, ако обичате. На кого се обадихте, извинете? На мен ми звънят. А, на вас. Какво се обадите? Вие пак ли ще ни пускате да пошумчате камерата? Само не да прекрачвайте линията. Невидимата линия, по-назад. Невидима, аз съм видим, не мога да съм невидим. Каква е тая невидима линия? Нищо не сме прекрачали. Линията на доброто възпитание. Не, не ми се искайте така зъби, господин полицай. Нямате право да ми се искате така зъби да ме заплашвате. Нямате право така ми се искате зъби. Никой не ви е заплашвал, не дайте да говори. Аз не ви пошавам тон, говоря нормално. Аз ви говоря нормално. На живо сте в ефира на телевизия, във всички зрители го виждат. Как се държите? Да, поздравете някой. Държите се като дете. Държите се като дете, като колегани на улицата. От мен дори. Аз ли защо? Да. Така ми защо ме обиждате по този начин? Кой ви звъна среди? Кой ви звъна сега? Каракачанов ли ви звъна? Маринов ли? Кой ви Каракачанов, така ли? А, така ли? Каракачанов, ето каза да. Ми да. Каракачанов ви звъна. Кой казва, което искате да чуете? Ето, уважаеми зрители, Каракачанов се обадил на полицай. Просто не сте адекватни на обстановката. И това ви каза? Ами каза ми, какво ми каза? Да дишам дълбоко. А само да не блъска, така ли като да не отговаря? Тук не, да блъска не, камерата, да блъска с вратата. Пак да не кажете, че нарочно. Ето, пак почвате с тази врата. Еми, пак почвате с тази врата, за да се затваря. Не стискайте така за ви. Господин полицай, дръжте се. Не, ей. Не, не. Не, не продукти. Работете така. А вие може ли да не блъскате, господин Сидоров? Не, сега аз да, не, може да не още не е още. Но аз съм полицейски служител. Има ли право да се блъскате? Добре, чакай, бе, ето тук сме, ние, аз не съм. Вие произнесохте една лъжа. Аре, ако обичате, вижте в правния отдел, искам да дойдете и да се извините сега и да кажете, не извинявам се, вие сте избран на общински съветник, аз се заблудих. Може ли? Сега няма как да го проверя, защото вече администрацията приключи. Може, по телефона ще проверите. Питайте. Питайте в правния отдел. Вие твърдите, че не съм, така ли? Не съм общински съветник. Положили, има решение на ОИК. Решението на ОИК важно ли е или не? Има ли значение? То е част от процедурата. Част от процедурата. Вас дразни ли ви това, че господин Сидоров спря Истанбулската конвенция? Кое да ме дразни? Това, че господин Сидоров спря Истанбулската конвенция. Няма отношение по въпроса. Така ли? Да. А къде е вашата приятелка? Добре, защо заблуждавате? Защо заблуждавате, че не съм още? Не, чак, момент. Това е шеф на сигурността. Тя каза, момент, тя каза една неистина, лъжа. Че аз още не съм общински съветник. Кажете, защо излагахте?
Не лъжа, това е моето мнение. Ако съм грешна, значи моето мнение е грешно. Юридическата реалност е два различни. Защо обиждате? И добре, проверете. Това не е обиден, вие сте на длъжност. Не може да лъжете така безобразно. Аз не лъжа, изразих се собственото мнение. Това не е, това не е въпрос на мнение. Това е въпрос на юридическа реалност. Окей, добре, проверете. Проверете. Какво правите на тази длъжност тогава? Не се изисква. Що сте на тази длъжност? Защо да не съм? Вие не знаете дори кой е общински съветник, кой не е. Как отговаряте за сигурността тогава? Еми, то се видя, че значи, не може да отговаряш, не сте компетентен човек. Общински съветник, даже криете тези причини. Значи просто не сте компетентен човек. Това... Еми, не е окей, това не е окей. Слаги, че не е окей. Една молба към вас, тъй като ще работим за в бъдеще заедно. Това не е окей. Ще се виждаме всеки ден. Ако искате да пуснете една жалба, не, аз искам да знам. Искам да знам, защо излага? Защо излага? Аз съм дошъл. Защо излага? Колежката ви. Защо излага, че не съм общински съветник? Е, това искам да знам. Да, защо излага? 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 Защото очевидно не разбирате какво е. Какъв е смисъл на думата лъжа? Ако някой излъжи и каже, че вие не сте жена, ми сте лъж, вие не... Имаме решение ОИК. В това решение са описани, е описан състава на общинския съвет. Вие не сте съгласни с това решение, така ли? Напротив, не обжалвайте го. Нещо такова. Ами тогава как казвате, вие не сте... Вие ми казахте на мен, че аз не съм общински съвет. С което и произнасяте една лъжа. Не. Част от решението е решението. Решението на ОИК е решаващо. То е решаващо. Както решението на ЦИК е решаващо за състава на парламента, така и решението на ОИК е решаващо за състава на общинския съвет. Да, но трябва да се положи. Оттам нататък. Не, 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 не. Не сте запознати. Значи ми, запознайте се с закона. Ама това, че не познавате закона, не ви оправдава. Вие не сте компетентна за позицията, която знаме. Вие трябва да напуснете тази позиция, защото не сте компетентна. Ако това е вашата цел, нямате никакъв проблем. Ами да. Ако това е, ще го направите. Ма не може ли некомпетентен човек да взема такава позиция? Да не знае кое е меродавно, кое не е меродавно. Аз нямам проблем, ако съм сбъркала, да си призная, че съм сбъркала. А що не си призная? Защото като го проверя, тогава ще си призная. Да проверите кое. Дали решението на ОИК е вярно или не? Мето проверете го си. А то за вас няма значение, така ли? За вас, като шеф на охраната, няма значение решението на ОИК. Това ли казвате? Ма това ли казвате? Вие това казвате си. Нека да не повтаряме едно и също. За вас, като шеф дирекция, на дирекция какво е охрана, сгрешила съм. Няма значение какво решение е взял ОИК. Така ли? Казах, че това е част от процедурата по мое мнение. Там насетне, аз имам право на мнение. Вашето мнение значи е над решението на ОИК. Решението на ОИК е ясно. То е юридически обосновано и може се опровергае само от съда. Вие не сте съд, нали? Ми тогава на какво основание вие казвате, че аз не съм общински съветник? Искам това да чу. Лично мнение казвам. Ти се извинявай, господин Сърбов. Не може да имате лично мнение. Не мога да имам лично мнение. Не може да имате лично мнение, което да опровергава решение на една институция. Господин Сидоров, аз мисля, че съм нормален гражданин и мога да имам лично мнение. Не, това не е лично мнение, това е лъжа. Може да имате всякакви лични мнения, но те не могат да опровергават решенията на институциите. Освен ако не сте съд, вие не сте съд. Нали? Нямам такива претенции. Ми тогава защо казвате, че не съм? Защо лъжите? Не лъжа, Ще се извините на вашата лъжа. Изказахте на лъжа. Това е вашето мнение. Не е моето мнение. Не, това не е моето мнение, това е мнението на ОИК. Нямам желание да споря. ОИК, Общинска избирателна комисия. Ако смятате, че нещо съм го обидила... Не, не, вие не може да ме обидите мен. Аз ви питам, защо заблуждавате хората? Що го правите? По какъв начин? Защо? С какво целите? Това ли е целта? Това ли е тук в общината? Вашата охранителна полиция да се гаври с нас, да се държи арогантно, да се държи мутренски, а вие да закриете това, това ли е политиката в общината? Това ли искате? Кажете, няма проблем. Кажете, да, това ме е моята политика, това искам, така ще бъде. Какъв е проблема? Дайте да си говорим. Кво? Това ли са методите на тук на общинска полиция в общината? Така ли ще започне? Защото до сега ние видяхме това. Ние видяхме арогантно, грубо, махленско, мутренско поведение на хора с униформи.
които не се представяха, държаха се няма грубо. Не, няма да се извинявам. Ето, не можем да прогадим, защото ние бяхме... Цяля при вас да ви... Не, не, съжалявам. Първо много... Първо дойдохте много... Не сме били свидетели, ето казвам ви. Моля ви се. Има... Ама що дойдохте толкова късно? Защо толкова късно дойдох? Аз защо дойдох толкова късно? Що е дойдохте тогава, когато вашия служител тук дъвчеше дъвка, когато блъсна, щупи камерата, нанесе щети на имущество. Ето казах, защо не дойдох? Ще прегледаме записа. Къде, къде е той да се извини? Повикате го. Повикате го да се извини. Не, извикате го да се извини, сега. Така е културно. Аре, се извини. Това е културна държава. Не съм бил свидетел на това. Не е нужно да бъдете свидетел на всичко. Вижте, ще ги прегледаме. Вижте, господин... Кирил Лозанов се казва. Лозанов. Господин Лозанов. Много ми е драго. Уважаван от мен политик. Също, аз уважавам. Аз уважавам също всички хора с униформа. Да. И смятам, че те... ще се разберем. Смятам, че те трябва да изпълняват своя дълг. Ние си го изпълняваме и мисля, че от тук нататък ще работим. Не го е това. Затова съм тук. Затова съм дошъл и аз. Вие смятате ли, че ме е удоволствие да стоя тук 2 часа? Да, 6 и половина. Да, празник на да полиция. Да. Защо? Трябва да се уважава тази полиция. Защото вашите служители са държаха. Вие ги поздравете с усмивка и да видите как и те ще ви... Ще ви поздравя, ако дойдат да се извинят. И те ще ви поздравят. Извикате Апостол, Апостол и Петков да се извинят. Как да ви се извинят, като аз не съм, не мога да им разпоръча. Аз ще се правя, като да се извинят на господин Сидоров. Няма нужда да сте свидетел. Те си знаят. Те самите бяха свидетели. Те знаят какво. Добре. Те знаят какво са. Решение има. Камерата е свидетел. Да, пуснете жалба. Ако трябва в Пето районно, ще дойда с вас. Ще пуснете жалба против моите колеги. Ще разберем. Това е измъкване от отговор. Не е измъкване. Това не е мъжко. Стиснахме ръка по мъжки, но това не е мъжко защо? Разрешение. Да. Да не е мъжко. Мъжкото разрешение е да дойда да кажете, извинявай. Извинявай. Аз ще взема най-малкото, защото, да най-малкото, защото съм по-възрастен от тях и трябва да имат уважение. Пак ви казвам, вие сте уважаван от нас, политик. Не, в случая не бях уважаван, в случая бях неуважаван, нагрубяван и с мен се държаха арогантно и неприятно, разбирате ли. Казвам, не ми е за първи път. Тяхно име, въпреки че съм и началник и не съм присъствал, да не реагирам. И мога да гледам хората в очите, ето гледам. Не сте го правили вие, трябва да се извини човека, който го направил. Какъв е проблема? Да дойдат. Сега няма смисъл да такова ето. А, трудно ви е. Не може. Те не могат да го направят. Вие сте началник, извикайте ги се извинят. Те не могат, така ли? Нали знаеш? А, извинявай. Но... Знаеш те. Може. Да. От тук на там. Извинявам се за лично какво. Нали знаете, господин началник? При мъжете е така. Или се извиняваш, или се биеш. Сега, ако се бием в 21 век. Да, 21 век, що не е. Аз ги каня двамата, макар са 30 години по-млади и един е с 50-60 кила по-едър и дебел. Каня ги да се разберем по-мъжки. Е, така им кажи, защото за мен те са страхливци. Човек, лично, който бяга, ги... извинението не е слабост, то е сила. Достоинство. Точно така. То е сила. Това съм останал значи, с достоинство. Държал си се кофти, те се държаха грубо. Най-малко трябваше да имат уважение. Не за друго, защото съм може, на възрастта на баща им. Нали? Така е.